Здравейте, приятели! Добре дошли в поредното видео на канала Наука с Ники. Както може би вече сте предположили, аз съм Ники. И в днешното видео ще разговаряме за нещо, което за разлика от мен няма нужда от представяне. Точно така. Ще говорим за най-големия и за най-мощния телескоп, изпращан някога в космоса – Джеймс Уеб. Ще разберем как инженерите на НАСА са конструирали и как той ще разшири познанията ни относно Вселената и големия взрив. Но преди да започнем, нека да изтегляме канала нагоре с един лайк, може да се абонирате за канала с червения бутон отдолу и не забравяйте да споделите видеото в социалните мрежи, така много ще ни помогнете. Благодарим ви! Нека да започваме! Нека първо да започнем с кратко разяснение. Кой е човекът, на когото е кръстен телескопа и с какво е допринесъл към науката? Джеймс Уеб е бил ръководител на НАСА през периода 1961 до 1968 година. И предполагам, че също като мен ще се изненадате да чуете, че той не е бил нито учен, нито инженер. Предишните му работни места са били като менеджер и директор в различни фирми. И затова не е изненадващо, че не е бил склонен да заема длъжността ръководител на НАСА. И макар да няма свое голямо откритие, с което да го запомним, честта най-големия телескоп в космоса да носи неговото име, е вследствие на брилянтните му административни умения. В десетилетие, когато единствената цел на американското правителство е кацането на Луната, Джеймс Уеб е искал най-мащабната агенция за изследване на космическото пространство да не спре само до тук. Той е настоявал НАСА да продължи работата си и след кацането на Нил Армстронг. Така се заражда един от най-големите политически спорове, като борбата за широко обхватна програма, насочена към роботика, изследването на космоса и авиацията дава своите резултати. Няма съмнение, че без визията и амбициите на Джеймс Уеб, НАСА никога не би била същата организация. Признавам си, че очакванията ми относно Джеймс Уеб бяха малко по-различни. Представях си, че той е астроном, открил някоя нова и далечна планета. И инженер, измислил нещо иновативно. Но за пореден път се припомних, че за да е успешен един проект е необходима визия, дисциплина и лидерство. Още преди совалката Discovery да изтея Хъбъл в космоса, учените са знаели, че ако искат да видят най-ранната светлина в Вселената, ще им е необходим по-голям и по-мощен телескоп. И макар конструирането му да стартира през 2004 година, първоначалните обсъждания са започнали още през 1989. Така след десетилетия работа бива създаден телескопът Джеймс Уеб, чиято скромна цел е да създаде революция в разбиранията ни за космоса. За да направи това, той трябва да изпълни трите си основни мисии. Да заснеме най-ранната светлина в Вселената, да изучава сформирането на галактики и звезди и да търси признаци на живот на далечни планети. Сигурен съм, че току-що се зададохте въпроса: как Джеймс Уеб ще види първите звезди и галактики? Как ще види първата изкрица светлина след големия взрив? Истината е, че телескопът работи в инфрачервения спектър на светлината, което му позволява да заснеме неща, които никога не сме виждали досега. Само си помислете какво ще видим благодарение на него. Ще разберем повече за космоса, за планетите и за самите нас. Не знам за вас, но аз искрено се вълнувам. Но да не изместваме фокуса. Да се върнем на основното. Както споменахме, телескопът работи почти изцяло в инфрачервения спектър на светлината. Това е така, защото преди 13,5 милиарда години, след големия взрив, при появата на първите звезди в Вселената, първоначалната видима за нас светлина е преминала в инфрачервения спектър, който, както знаете, не можем да видим с просто око. Нещо повече, тази светлина е толкова слаба, че се е наложило огледалото да бъде 7 пъти по-голямо от това на Хъбъл. И всичко това, само ако искаме да засечем първите искри от големия взрив. Разбира се, телескоп с такива размери е невъзможно да се побере в космически кораб. Затова инженерната мисъл на учените в НАСА им дава идеята да използват древното японско изкуство, наречено оригами. След безброй компютърни симулации, огледалото е разделено на 18 шестоъгълника, така че да може да се сгъне и побере в ракетата Ариана 5. Както се досещате, всеки един детайл в Джеймс Уеб е трябвало да бъде инсталиран и монтиран с невероятна прецизност. Това означава, че маржът за грешки и дефекти е само 15 нанометра, т.е. това се равнява на големината на бактерия. Ето колко точно е съвършено огледалото на Джеймс Уеб. За да разберете за каква мощност и прецизност става дума, си представете, че телескопът е на Земята. С негова помощ бихме могли да видим кацнала пчела на повърхността на Луната. Определено, новият телескоп на НАСА е много добър.
Без съмнение, огледалата са истинско чудо на науката. Но да не забравяме, че те ще трябва да работят на минус 240 градуса по Целзий, което автоматично изключва повечето материали, от които може да бъде направено. Необходимостта от метал, който почти не се свива при ниска температура, прави изработката на огледалата истинско предизвикателство. Това налага използването на екия метал берилий, който обаче има един основен недостатък. Той не отразява добре инфрачервената светлина. Решението в случая не само, че е изключително ефективно, но и стилно. Цялото огледало е покрито с тънък слой злато, който отразява инфрачервената светлина десетки пъти по-добре от берилия. Няма спор, че това е едно от най-съвършените неща, които човечеството някога е създавало. Наистина се надявам видеоедитъра ми, която в бъдеще ще има собствен анимиран аватар в канала, да може да покаже съвършенството на огледалата на Джеймс Уеб. Разбира се, отразяващата повърхност, чиято цел е да събира светлина, би била безполезна, без всички останали уреди в телескопа, за които ще поговорим точно сега. 4 инструмента получават достъп до събраната от огледалата светлина, 2 камери и 2 спектрографа. Всяка една от двете камери засича инфрачервена светлина с различен диапазон на вълната. Първата камера работи в диапазон от 0,6 до 5 микрона. Втората е по-широко обхватна и е в границите от 5 до 28 микрона. Тяхната цел е да улавят образи от далечни галактики, новосформирани звезди, слабо видими комети и дори обекти в пояса на Кайпер. Колкото до двата спектрографа, тяхната основна функция е така наречената транзитна спектроскопия на екзопланети. Знам, че последното звучи като математическо уравнение на Рамануджан, но ако трябваше да го обясним по друг начин, то би звучало така. В момента Хъбъл търси планети като наблюдава Слънца. В мига, в който дадено космическо тяло премине пред дадено Слънце, телескопът улавя това. В този момент светлината отдадена от звездата преминава през атмосферата на планетата и Хъбъл заснема това движение. Ето тук и се намесват спектрографите на Уеб, чиято цел е да анализират пречупването и спектъра на светлината. Като това ни дава информация за химичния състав на атмосферата и физичните свойства на наблюдаваното космическо тяло. Благодарение на транзитната спектроскопия ще можем да разберем дали в атмосферата на дадена планета има кислород, който, както знаете, е в основата на живота. С новия телескоп на НАСА обаче ще можем да видим в пъти по-далеч от Хъбъл, което означава, че шансът ни да намерим живот доста се е увеличил. За да получим изображенията, които Джеймс Уеб прави всеки ден, два проблема трябва да бъдат разрешени. Първият е топлината, отдавана от Земята, а вторият е от Слънцето. Защото, както ние хората не можем да видим звездите през деня, така и телескопът не може да създаде далечни звезди, ако топлината и светлината от други източници непрестанно го бомбардират. За да се разреши този проблем, телескопът Джеймс Уеб трябва да бъде позициониран на 1,5 милиона километра от Земята, точката Лагранж 2. Лагранж са точки на равновесие, където малки тела могат да останат относително балансирани благодарение на гравитацията на по-големи обекти около тях, които в този случай са Земята и Слънцето. Като по този начин на телескопът няма да му се налага да хаби много гориво, за да остане в орбита. От друга страна, Слънчевия щит, голям колкото тенис корт, има за цел да предпази Джеймс Уеб със своите 5 слоя отразителен материал, всеки с дебелината на човешки косъм. Всичко това е предназначено да направи най-големия телескоп не само устойчив, но и независим. Защото, както знаем с телескопа Хъбъл, една грешка може да струва доста скъп. Само за да разберете под какъв стрес и напрежение са били подложени хората, работи по проекта, ще ви разкажем, че по време на разгъването на телескопа и слънчевия щит 178 механизма са били в действие, всеки от които е евентуална точка на провал, която би могла да направи телескопа неизползваем. Без съмнение, 3 месеца на разгъване и настройване са донеси на учените много безсънни нощи. Като за финал на видеото искаме да ви покажем първите снимки от новия телескоп Джеймс Уеб и каква е разликата им с Хъбъл. И сами може да забележите колко наситени и ярки са изображенията сега спрямо преди. Новите снимки не само са изключително детайлни и с по-висока резолюция, но и са заснети за рекордно време в сравнение с Хъбъл. Обектите, които виждате на екраните, са Магеланата Южен пръстен, квинтетът на Стефан и Магеланата Карина, която по наше скромно мнение е най-красивия образ от трите. Пишете долу в коментарите, коя от трите снимки ви е любима. Но разбира се, това е само началото.
За в бъдеще ще видим неща, за които досега само мечтаехме. И кой знае, може би най-накрая ще намерим живот някъде там. Може би ще разберем какво и кого ни чака отвъд слънчевата ни система. Това беше днешното видео, приятели. Истината е, че от месец искахме да направим видео по темата, но докато стигнем до нея, телескопът се разгъна. Признаваме, че малко се забавихме. Новината за това е изцяло на Лами. Лами, нали ти казах да ми напомниш? Както винаги, благодарим ви за времето, за лайковете и за коментарите, и ако искате и ние да се разгънем като Джеймс Уеб, абонирайте се за канала и споделяйте видеото в социалните мрежи. Благодарим ви и до следващия път!